гласил: близки и роднини, крепнел, умен, ловък, смел, но не бил злободен, под опасен той е поел, на борец народен. И не знал миг покой, мислил за глобата, себе си обрекал той, дар на свободата. Живял преди много години в България славен герой, на милата наша родина обрекал живота си той. Нарекли го Левски, защото по-лъвски бил силен и смел, безстрашно се борил за злото, след себе си всички повел. И днес се прикланя децата на Левски пред Пловдига свят, с апостол на свободата сме горди с целия свят. Левски обикалял той села и градове, за борба народа да зове, обикалял в пеки стадове, за свобода надежда да даде. И на всички казал той това, не думи, трябва тук дела, на народа обичта познал, живота си за него дал. Времето е в нас и ние сме във времето, дела трябва, не думи. Ако спечеля, спечеля за цял народ, ако загубя,